Рита е търговец на сувенири, но доставчиците й продават същия продукт и тя не може да предложи нещо специално на купувачите. Патрик е дистрибутор. Той поръчва много сувенири в Азия. Продажбите са бавни, бизнесът не се развива. Как да направят асортимента уникален, без да увеличават разходите? Souvenix.com с пълен производствен цикъл в Европа, нашият креативен екип разработва умни, оригинални идеи и дизайн. Качеството на нашите статии е гарантирано от магнити, шотчета, бирачки, чинии, чаши, пепелници, звънци, тениски и чанти, произведени в Европа. Разширете асортимента с добавки. Предложете уникални сувенири на клиентите. Souvenix.com. Започнете работа с нас.